Беседа по нарядите. 16-та съборна беседа, държана от учителя на 26 август 1919 година. Истомчето Мировата любов. Съборно слово 1919-1921 година. Пътища в живота има много, но пътят към посвещение е един. Нарядите, които ви давам, са методи в този път. Трябва да схванете вътрешния смисъл на всеки наряд и да го изпълнявате точно. Само тогава ще се свържете с течението на бялото братство. Божественият свят ви наричат немирни деца. Искам през тази година да покажете, че вече не сте такива, като всеки изпълни точно наряда, който ще вземе. Мнозина започват с усърдие, но по средата на годината спират. Онези, които пропуснат да изпълнят поетия наряд, ще бъдат философи за земята, а простаци за небето. Такива ще трябва да поставят черна точка в триъгълника и да умножат с две. А онези, които изпълнят наряда, ще бъдат герои и ще бъдат благословени. И великите хора много пъти са имали несполуки, но са полагали усилия и са успявали. И вие, ако положите такива усилия, ще научите един велик закон, който работи за благото на човечеството. И в тази работа, както в други, трябва да си послужите с три неща. Чрез тялото си ще познаете цялата Вселена. Чрез волята си ще направите да работи за вас цялата Вселена. А чрез ума си ще накарате есенциите на целия свят да работят за вас. Нарядо дадох два за избор. Един голям и друг малък. Голямата воденица иска много вода, малката малко вода. Всяко издаване на тайна разваля. Но щом нарядите са станали известни на всички, нека всеки си избере един от тях, който си иска, първия или втория. Големия дадох на първите като учени. Чрез жребие Господа да ги учи и оправя. Малкия дадох на глупавите. Достатъчно е да прочитат 4 пъти Новия Завет. Това разпределение направих по две съображения. В обществото да има и глави, и опашки. Главата показва посоката, по която трябва да се движите, а опашката придава сила на движението. Тя е човешкият интелект. Едното без другото обаче не може. Великият дух ще стъпче главата на онези, които нямат силата за движение. Опашката. При четенето на Новия Завет трябва основно да изучите Евангелието, тъй че да влезете във връзка с Христос, да разберете какво Той е искал да каже. Само човек, който дъвче, когато еде, се ползва от храната. Същото се отнася и до изпълнението на нарядите, с четенето. Защо трябва Евангелието да се прочете 4 пъти? Ако, например, жената го прочете 4 пъти, през първата година мъжът ѝ ще се подобри с 50%, през втората с 25%, през третата с още 25%. Значи за 3 години ще се подобри с 100%. Но тя трябва да казва: чета го заради Господа, който живее в моя мъж. Какво означава четенето на Евангелието? Даваш храна на мъжа си, който страда от липса на храна. Божественото е, когато се чувствате силни в изпълнението. Речете ли от завист и ние ще го направим? Това е земно. Винаги казвайте: Господ направи. Никога не казвайте: аз го направих. Защото това ще бъде работа на Антихриста. Това, което ви се дава, е от учителите. Питате се: защо някой е учител? Ще ви дам един пример. Работите с едно длето. Като се изхъби,
вие го изхвърляте и взимате друго. Така и Господ, според времето и работата, сменя учителите. Главният учител в света обаче е един. Когато Господ говори, аз приемам Божественото, който и да ми го каже. Учител, ангел, дете или простак. Божествените думи имат за мен една и съща цена, от когото и да се изговарят. Пазете за себе си Божественото. Бъдете мост на Господа, а не на хората. Христос казва: аз станах път, за да минат другите. Той казва: говори, и аз говоря. И вие ще имате същото отношение към мен, и отношенията помежду ви ще бъдат същите. Аз знае как да си очистя очите от вашия грях, но другите как ще изчистят праха си? Годините 1919-1920 са особени. Всяка година, която прекарвате сега, е равна на 100 години. Така че, ако прекарате тази година както трябва, ще отидете напред със 100 години. А ако я загубите, губите 100 години. Дори нещо повече. Защото после няма да намерите никога тези условия, които имате сега. Като се върнете от дома си, трябва да проявите любов и мъдрост във всяко отношение. Ще работите чрез мировата любов и космичната обич. А като ги разберете и приложите, ще имате два ключа, с които ще може да отключвате всичко. Тогава великият баща ще каже: доволен съм от своите деца. В нас ли е Господ? Или е извън нас? Той е и вътре, и вън. По любов е вън. По обич е вътре. Любовта е видимото. Обичта – невидимото. Обичта обаче е много по-дълбока. Когато любовта се самопожертва, ражда се обичта. Когато любовта умира, обичта възкръсва. Някой път става и обратното. Онова, което не виждате, но което чувствате вътре във вас, е Божията любов. Родителската обич към децата не може ли да се сравни с Божията обич? Може да се сравни, но трябва да бъде истинска. Дъщерята е еднаква с майка си, но синът не е. Той е подобен на баща си. Когато някой път майката обича много дъщеря си, последната има нещо мъжко. Затова я обича, защото никой не обича подобния на себе си. Това е обяснение на въпроса защо се женят хората. Но той, което трябва да се обича от човека, е вътрешното, невидимото. Всъщност, то е и реалното. Да обичаш тялото, плътта е лесна работа, илюзия. Важното е да можеш да обичаш от другиго това, което не виждаш, на което е и същинският човек, неговата душа. Още няколко думи за наряда. Нека всеки вземе този наряд, който си иска. Но искам от вас да ми дадете шише непукнато, здраво. Нищо такова, което тече. Чешмата тече и денем, и нощем, но вие не сте чешми. Ако бяхте поставени в положението на чешма, можехте да се бръщолевите колкото си искате. Но понеже не сте, трябва да си мълчите. Ако имате сила да карате машината, и моята сила ще дойде да ви помогне. Ако нямате или започнете и престанете, и аз ще кажа: не сте ми потребни. Повтарям, които поемат нарядите, трябва да вложат в работата си две неща. Трябва да започнат
с мировата любов и да стигнат до космичната обич. Влязат ли в последната, те ще намерят безсмъртието, ще намерят Христа. Христос казва: който чуе гласа на Сина Человечески, ще оживее. Този Син Человечески чрез какво говори? Чрез любов и чрез обич. И когато Той заговори у нас, с тях отвън и отвътре ние оживяваме и възкръсваме. Повярвайте в силата на любовта и на обичта и ще имате живот вечен. Величието и безсмъртието на Христос се състоеше тъкмо в тази божествена любов и обич, чрез която Той се пожертва за спасението на човечеството. Беседата е изнесена на 26 август 1919 година.